И така, твоя ден продължава. Госпожа Нели Куцкова е тук при мен, бивш председател на Съюза на съдиите. Здравейте, радвам се да ви видя отново в нашото студио. Здравейте. Няколко неща имаме да обсъдим. Между другото, ще ги обвържем, ще си позволя да ги обвържем, без да ви вкарвам в политически разговори, с динамиката, която се разиграва през последните дни на политическия терен по повод това ще има ли ротация или не. Но преди това, на масата е закона за съдебната власт, със своите промени след измененията в Конституцията. Има ли за вас нещо тревожно, нещо, което би следвало да подлежи на поправки между първо и второ четене, когато се задвижи вече закона и стигне до депутатите, защото отново се говори за опасения от политически контрол? Да почна отзад напред, да. Че политическа намеса в съдебната власт винаги е имало, било то скрито или явно, така че това не трябва да се изтъква като основен аргумент. А доколкото успях да го прехвърля, защото той е над 500 текста, много е работено и много съвестно и последователно е работено в рамките на Конституцията. Разбира се, защото ако говорим за по-голяма парламентарна квота, която се обозначава като политически контрол, там са разработени нещата много сериозно, но както за съдийския съвет, така и за прокурорския съвет е предвидено, че не могат да стават членове на Висшия съдебен, съответно прокурорски съвет, да. Лица, които са членове на партии, които се занимават с активна политическа дейност. Разбира се, много си зависи от хората. Защото опитът в предишни години, включително във Висшия съдебен съвет, в който аз съм била преди повече от 20 години, понякога се случваше, че хората, избрани от нашата гилдия, са по-зависими и по-податливи на политически натиск, отколкото тези, които бяха избрани от парламентарната квота. Много сериозно е разработено в закона начина на избор на членове на Висшия съдебен съвет, което е много важно. Аз, понеже ме питате за притеснения, имам едно единствено притеснение, което е твърде вътрешно ведомствено. Не знам дали на зрителите ще е интересно, но за нас е важно. Защото с годините се спореше дали членовете на съвета да се откъсват от пряката си работа, съответно съдийска, прокурорска, следователска, или успоредно да изпълняват и двете функции. Какво в нашия съвет... Ами и двете имат и плюсове и минуси. В нашия съвет ние бяхме без откъсване от работата, което хубавото е, че ти поддържаш ежедневен контакт с колегите си. От друга страна пък това те разкъсва и не можеш да си вършиш достатъчно работата. Сега е въведено едно междинно положение, че ти си запазваш качеството на съдия, прокурор, следовател и може, ако ти се възложи, да продължиш да си я вършиш. Което е доста обтекаемо. Търсене е междинния вариант. За мен е кое е тук притеснителното? Защото хора, които си държат на професията, трудно се съгласяват за 5 години да са, или за 4 години да се откъснат, защото то, освен образование, това си и занаят. Както и при лекарите ти, ако спреш да оперираш и да преглеждаш, губиш форма. И това беше голяма пречка много хора да се отказват да се кандидатират за членове на Висшия съдебен съвет, защото освен те са важните хора за бъдещите години, когато вече се надяваме нещо да се подобри в системата и да излезем от това блато, което ни направи заразил пред цяла България. Има една номинационна комисия, която постановява тези текстове. Тя, можем ли да я считаме като допълнителна спирачка на евентуален политически контрол? Доколкото разбирам, тази номинационна комисия ще пише доклади, ще се изказва по отношение на критериите, които трябва да изпълняват посочените номинирани от парламентарните групи. Ами идеята е добра да има един междинен филтър, да има достатъчно обоснованост на кандидатурите, те да станат публични за хората, да има убедителност в избора. Но аз продължавам да се притеснявам дали ще се намерят достатъчно хора, които, качествени хора, които искат да станат членове на Висшия съдебен съвет, защото в системата има много качествени хора, независимо от всичко това, с което се сблъскахме в последните месеци. А какво? Месеци. Деградира позицията? Въпросът е дали... Ами, първо, този орган доста загуби от доверието си вътре в гилдията и просто хората не искат да стават членове на Висшия съдебен съвет. Това е голям проблем.
Ако можем ли да гледаме в тайминга и належащо ли е бързо да се подходи към тази процедура за избор на прокурорски и съдийски съвет? Ами, трябва да се подходи, защото то не е само, че сме закъснели, а прекалено сме закъснели, с години сме закъснели. Аз тук, въпреки че няма се занимавам с политика, аз много се надявам да не ходим на избори, защото всичко това ще се върнем назад. Дано да ротацията да е успешна, да има правителство, да се приеме закона, за да могат да се спазят тези срокове, които са поставени. Защото това не е въпрос само за съдебната система, това е и за гражданите. Предназначението на правосъдието е в крайна сметка хората да могат да си бранят правата. Тоест сега, ако отидем на избори, на практика, то това се очаква да се случи, ако хипотезата да, избори да. Влезе в сила. Спира цялата законодателна дейност. И не, то сега дейност. Според последните изменения парламента ще продължи да работи и при служебно правителство. Но когато си в дали ще има мнозинство за гласуване? Когато си в предизборна ситуация, знаем как работи парламента, затова и аз много се надявам да има правителство и да продължи законодателната дейност. Надявам се отговора на този въпрос, дали ще се осъществи ротацията или отиваме на предсрочен вод, да научим през днешния ден по време и на изявленията на политическите формации, влизайки в президентството и излизайки от Дондуков 2, разбира се. Казусът нотариуса, той продължава да си тлее, продължава парламентарната комисия да се занимава с това. Настоящия в действие все още Висш съдебен съвет също. Какво обаче очаквате от развоя на събитията? Сякаш се поуспокои топката. То не може едно събитие да е непрекъснато на първа страница, а и на хората им писна от нашите проблеми. Въпросът обаче, че това не бива да затихва. Разследванията или изслушванията, които прави парламентарната комисия, нямат правна стойност, но те са много важни за обществената обстановка. А пък Висшия съдебен съвет, който съдийската колегия в момента прави проверки, не съм чула прокурорската да прави, те много сериозно проверяват дело по дело, за да видят, да намерят някакви неща, от които биха могли да се обосноват изводи за създадени зависимости. Аз много разчитам на те наречения сега съдийски съвет, съдебен съвет. Объркахме се с терминологията да. От колегия. Случва се, да. За друго се замислих в това, което вие ми казвате. Татяна Жилова, председател на Съюза на съдиите, ми гостува миналата седмица, ако не се лъжа, малко и на мен ми се слива дните, но съвсем скоро. Веднага след политическите призиви, Борислав Сарафов, който в момента изпълнява функциите, длъжността главен прокурор, да се оттегли от поста, докато тече разследването, установяването на фактите по отношение на разследването нотариус и 8-те джуджета. Вие на какво мнение сте? Съгласна съм. Трябва да се случи. Да, задължително. Според мен дори това би говорило добре за него. Ако той се оттегли, това означава, че съвестта му е чиста и той няма да се меси в работата на по-долу стоящите прокурори, защото не се притеснява, че ще се открие нещо уличаващо го. Да. Само да кажа за нашите зрители, понеже закъсня кадъра да бъде пуснан в ефир, Мария Габриел влезе в президентството. Видяхте едни хора, които влизат в президентството и автомобил, който се оттегли. Мария Габриел вече е в президентството. След малко, колеги, моля ви, когато имаме картина отвътре, вече и се строяват всички политически лица в очакване на президента за старта на консултациите, също да покажем картина. Паралелно с това, виждаме, все още залата при президента е празна. От гледна точка на политиците и това, което те могат да направят в случая, освен политическите призиви към в момента главния прокурор Борислав Сарафов, може ли тази комисия да направи такива промени, че да изисква повече информация, дори граничеща, касаеща, отнасяща се до следствената тайна? Много е тънка границата, защото по принцип парламентът може да създава всякакви комисии, които са от обществен интерес, но не бива да се набърква в специфичните функции на съдебната система. Аз много се надявам, че събирайки информация тази комисия, биха могли да се родят и някои нови законодателни идеи, което па вече си е работа на парламента, а не да се занимават с разследване. Но след като виждаме, че нашата система, за съжаление, специално прокуратурата, очевидно не се справя с това, което сега е принудено да разследва парламентарна комисия,
не трябва да се сърдим, че ни се намесват в независимата съдебна власт. Намираме ли се в ситуация, в която наистина да става дума за това прокурори да разследват прокурори и да имаме сериозните в действителност опасения, че такова разследване може да доведе до някакъв резултат и до конкретика, като имена, като наистина връзки и така нататък. Само отварям една скоба, всъщност нищо не тръгва от журналистите, просто е така, някой нещо е написал. Да. Имаме снимки на срещи и така нататък, за които защитата на страната, имам предвид медийната, е, че това е капан, в който господин Сарафов бил поставен от бившия главен прокурор Иван Гешев. Ако се съди по изражението му, няма вид на човек хванат в капан, но да речем, че познават се, колеги се. В никакъв случай не твърдя, че това, което се твърди, много убедително се твърди, е доказано. Сега в работа на прокурорите е да разследват прокурори, всеки, както и всеки друг български гражданин и съди, разбира се. Друг е въпросът тези прокурори да са независими, а ние тук вече слушаме и гледаме от повече от месец достатъчно информация, която създава съмнение в безпристрастността на част от прокурорите, които разследват, защото аз съм абсолютно сигурна, че има достатъчно колеги прокурори в страната, които биха могли да проведат едно безпристрастно разследване. Друг е въпросът да се стигне до там. Има ли страх? И госпожа Жилова, между другото, я попитах. Има ли страх според вас сред съдиите, сред прокурорите, има ли страх? Сега от близо година и половина съм пенсионерка, така че не съм всеки ден. За това казвам според вас, от гледна точка на това, което наблюдавате, вероятно комуникацията. В съдиите не съм забелязала страх никакъв. Сред прокурорите виждаме, че текат някакви процеси, които горната прокуратура, долната прокуратура, заплахи, наказания, включително колега прокурор, вече срещу него образувано наказателно производство, което е доста шокиращо, от което дали ще излезе нещо е друга тема и после той може да осъди прокуратурата по реда на закона за отговорността на държавата, защото имаме доста такива случаи с обвинени колеги от съдебната система и после прокуратурата, съответно държавния бюджет и данъкоплатците плащат сериозни обезщетения. Така че много е важно, като тръгнеш за едно наказателно производство, да внимаваш какво ще излезе. Но аз съм сигурна, че от всички тези разследвания няма да излязат много наказателни производства, ако изобщо излязат. Имена изобщо очаквате ли да излязат? Ами, съмнявам се, може и да излезе нещо. Въпрос на дълбочина на разследването, но никак не е без значение тези зависимости да се осветят. А когато нещо излезе на светло, то трудно може после да се повтаря. Да. Може да се стигне до дисциплинарни наказания и други подобни. Но е важно да тече някакъв такъв осветяващ и прочистващ процес. Виждаме в момента Мария Габриел, Деница Сачева, Рая Назарян и Теменушка Петкова, част от преговорния екип на ГЕРБ СДС. Споменавам го, защото са в абсолютно същия формат, да влизат в залата при президента. Точно 9:30. Подозирам, че след секунди и самият президент Румен Радев ще стартира консултациите и разговорите. Протоколната част на тях, знаете, уважаеми зрители, излъчваме на живо. След това медиите биват помолени да напуснат и разговорите продължават при закрити врата. Финал на разговора ни с вас, госпожо Куцкова, защо фокуса е към прокуратурата? А защото те повдигат обвиненията или има и други причини, за да пада фокуса точно на тях? Това ли е? Според мен е много повече отговора. Те са в началото. Там започват разследванията, но там могат и да спрат, без да е достатъчно обосновано спирането. Но, доколкото ми е известно, съдийския съвет прави проверка и по съдебни дела, и включително и по граждански дела. Защото голяма част от имотните измами се разглеждат в гражданските съдилища. Благодаря ви много за този разговор. Точно спираме на секундата. Видяхме поздрава на президента Румен